Планета? Да. Ты не сможешь столкнуться? Окей. Ако мислиш за нещо друго, няма знаеш кога си имаш. Време ми трябва да ти е скучно в инструмент, който си избрал да се занимаваш с него. Защото в този значи да се занимаваш, трябва много труд. И трябва да знаеш, че в този инструмент ти е хляб. Един музикант. Всички са задани на мелодия, но когато ти звучи главата, представяш, че си едното скала. Ние ги предаваме чрез музиката. Тези чувства. За настроението на кабала е някак си такъв тъжен инструмент. Чрез музиката може да се разбере и кой чувства човек. Кое е весел, ще е някой по-бързо, по-хубаво. Настроение. Кабала пък ако е нали, тъжен, някой баба е тъжен. Това ми харесва и това правя. И също е едно голямо безкрайно преживяване. Това са ли млади хора, които им се работи? То просто ти е интересно, качиш нови работи. И просто отвътре нещо така да имаш желание да ги свириш. Всичко много. Много е трудно. Има места, дека си много яко и дека чуди се на себе си как може да направиш това нещо. Има места, дека въобще да ти се бачат. Да не се откажеш, например, сега не мога да го направя и да останеш инструмента. Това не става. Труда играе голяма роля в инструмента. По принцип аз, когато работя и когато съм на работа и на инструмента си, който много обичам, винаги мисля само за него.